Аз, аз може да си ги снимам. Да. Не се сещам да го правим това. Да, направо си гледаш. Нали? Както знаете, български спортен тотализатор е известен с огромните суми. Он капнем първо 642. Така ли? Това е, че през август Да. бяха спечелени над 19 милиона лева. Днес отново ще има много печалби, а тото милионерите могат да станат още повече благодарение на игрите 649, 642 и тото без зодиак. Печелившите комбинации И ще зодиак. бъдат изявени на живо в присъствието на контролната комисия. А ние ви пожелаваме късмет! Възможността за 7-цифрена печалба в играта 6 от 42 е актуална и в днешния тираж. Това е така, защото джакпота достигна сумата от 1 милион 524 415 лева. Следва печелившата комбинация, стискаме ли палци, следва и първото число. Ето го и него, то е 30. Минималният залог за играта включва 6 числа, отбелязани в една игрална област. Този опит за печалба струва само 1 лев и 10 стотинки. Продължаваме напред с второто число, което е 14. Статистиката показва, че през миналия тираж, която раздаде над 6000 Накръчвам печалби, на тризолока не им стигна по едно число да направят собствениците си тото милионери. Но това може да се случи и днес. Да пък на една съща цена. Третото число е 27. Стия. А ако днес джакпота не бъде спечелен, той ще продължи да се Пет числа са. За следващия Шест. тираж очакваме да достигне сумата от 642. 1 милион 6 числа са. 570 хиляди лева. Четвъртото число е 1. Възможностите за залози включват системи за пълно комбиниране или някои от 143-те системи за съкратено записване. Повече за тях ще научите на нашия сайт info.toto.bg или в тото.пунктовете. Така, предпоследното, което число е 20. Добре, си ги пишем. Ако джакпотът бъде спечелен, той веднага ще